Замисляли ли сме се някога за невидимото сложно пътешествие на продуктите преди да стигнат до нас? Днес ще наднигнем зад кулисите на глобалните доставки, за да разберем защо всяка една пратка всъщност преминава през едно истинско изпитание. На пръв поглед изглежда доста просто, нали? Поръчваш нещо онлайн, плащаш и след известно време то е на вратата ти. Но всъщност за тази привидна простота се крие една изключително крехка система, в която, страшно много неща могат да се объркат. Нека видим кои са най-големите препятствия. Разбира се, има теоретично решение за всичко това. В бранша го наричат мултимодален транспорт. Идеята е брилянтно проста. Подписваш само един договор за цялото пътуване на стоката, без значение дали тя ще пътува с кораб, после с влак, а накрая с камион. Това е, така да се каже, гръбнакът на съвременната глобална търговия. И това мултимодално обещание, то звучи наистина примамливо. Рисува една картина на перфектния свят, в който стоките се плъзгат безпроблемно и ефективно през цели континенти и океари. Представете си го като перфектно синхронизирана щафета. Контейнерът е онази палка, която бегачите си предават. От кораба на влака, от влака на камиона и така плавно, бързо, без никакво забавяне, докато стигне до финалната линия. Но, както ще видим след малко, в реалният свят това трасе е пълно с неочаквани препятствия. Добре, нека се потопим в първото голямо предизвикателство. Интересното тук е, че то не е физическо, не е планина или река, свързвано е с нещо много по-неуловимо – информацията. Или по-скоро липсата й. И тук се сблъскваме с нещо, което в индустрията наричат ефекта на черната дупка. Звучи драматично, нали? Точно в най-критичния момент, когато контейнерът се прехвърли от кораба на влака в пристанището, той сякаш потъва в дън земя. Просто изчезва от всички радари. А ето и причината за тази мистерия. Всъщност е съвсем логично. Всеки играч по веригата, корабната компания, железопътния оператор, фирмата с камионите, всеки си има собствена IT-система. Проблемът е, че тези системи просто не си говорят една с друга. И така се създава информационен вакуум. Една черна дупка, в която никой няма представа къде точно е товарът. Разбира се, не всичко е загубено. Технологиите се притичат на помощ. API-интеграциите са като преводачи, в които помагат на различните системи да се разбират. IoT-сензорите пък са малки шпиони, които докладат в реално време къде е контейнера. А платформи като Project 44 събират цялата тази информация на едно място. А ето как тази информационна пропаст води до съвсем реални и скъпоструващи проблеми. Този пример илюстрира перфектно ефекта на доминото. Вижте, корабът закъснява само с 6 часа. Но това е достатъчно, за да изпусне единствения влак за деня. И така, един наглед малък 6-часов проблем изведнъж се превръща в огромно 24-часово забавяне. А това струва милиарди всяка година. Добре, да оставим дигиталния свят и да се върнем в реалността, защото следващото препятствие е съвсем осезаемо. Тук вече говорим за бетон, стомана и чисто физически ограничения. Добре дошли в физическия лабиринт. Ето един класически пример за това, как светът, уж глобализиран, всъщност не е. В Северна Америка 45-футовите контейнери са нещо напълно стандартно. Но когато пристигнат в Европа, изненада. Те просто не се побират на голяма част от стандартните железопътни платформи. И какво следва? Претоварване на стоката, загуба на време и, разбира се, повече разходи. И проблемите не спират до тук. О, не! Различното между релси на влаковите линии, както е, например, на границата между Полша и Украина, налага още по-сложно претоварване. Като добавим към това и чудовищните задръствания в самите терминали, всяко спестено по пътя време просто се изпарява. А ето и нещо, което може би ще ви изненада, когато погледнем разходите. Често се оказва, че най-скъпата и най-неефективна част от цялото пътуване е така наречената последна миля. Т.е. доставката от големия терминал до крайния склад. Да, точно така. Тези последни няколко километра могат да струват повече от хилядите километра през океана. Абсурдно е. И така стигаме до може би най-коварното препятствие от всички. То е невидимо, но е изключително мощно. Това е плетеницата от международни закони, конвенции и регулации. Истински правен лабиринт. Основният проблем е, че просто няма единен закон за мултимодалния транспорт. Всеки етап от пътуването се подчинява на различни правила.
Вижте колко драстична е разликата в отговорността. По море тя е над 4 пъти по-ниска, отколкото по шосе. Това създава огромен стимул за превозвачите да си прехвърлят топката и да спорят чия е вината, докато собственика на товара остава в пълна безизходица. Този правен хаос ни води до един въпрос, който е истински кошмар за всеки в бранша. Той е в основата на мистерията, наречена скрити щети. Представете си следната ситуация. Контейнерът пристига, пломбата му е здрава, непокътната. Но когато го отворят, вътре стоката е повредена. Това означава, че щетата е станала някъде по пътя, но е абсолютно невъзможно да се докаже къде точно – на кораба ли, във влака ли или в камиона. И тъй като всеки етап се управлява от различен закон, настава пълен правен хаос. Добре, преминахме през дигитални черни дупки, физически лабиринти и правни джунгли. Въпросът сега е как се излезе от това изпитание. Какво е нужно, за да се спечели това сложно състезание? Накратко видяхме трите основни фронта в този битка – дигиталния проблем с информацията, физическите бариери на инфраструктурата и накрая сложните правни лабиринти. И за да се преодолеят, е нужна перфектна комбинация от нови технологии, умни инвестиции и сериозна правна реформа. Така че следващия път, когато получите пратка, отделете един миг. За тази обикновена картонена кутия стои едно невидимо, но наистина епично пътешествие през сложен глобален лабиринт, пълен с предизвикателства. И всичко това ни остава с един финален голям въпрос за бъдещето. Светът иска всичко по-бързо, по-евтино, веднага. Дали иновациите в технологиите и промените в международните закони ще успеят най-накрая да укротят този хаос? Отговорът на този въпрос ще оформи бъдещето на световната търговия, такава каквато я познаваме.